Добро утро! Тази сутрин реших, чудейки се, нали, цяла нощ, какво да правя днеска. Реших да ви направя един клип хубав. Понеже никой не лайква, гледам, че виждате, ма никой не лайква, ще ви направя клип, който да го харесате и да го споделите. Да го видят повече хора. Искам. Не защото искам гледанията. Не защото искам харесванията. Искам нещо да се промени. Виждам някакви пичове говорят за война. Ама няма война, бе. В България те ни унищожават. Те ни унищожават. Направо ни унищожават. Българи, цигани, турци, всички. Защото искат да прекарат хора тук, където са живяли живот в пустиня. Да си мислят, че като имат вода и като им вкарват храна, няма ги остават гладни, ще са добре, как ние си мислиме, че ще сме добре. Мислиме си, че ще сме добре, обаче като гледам някой си изпонасраха от тия горивни цистерни, къде са на летище София. Някои си спонасраха да не ни бомбардират дронове, да не ни бомбардират шехети, да не ни бомбардират крилати ракети, не знам си какви пичове. Никой няма да ни бомбардира нас. Защото хората си делят нас. Ние не им трябваме. Ние нямаме. Искаме да сме като тях. Искаме да имаме богатство. Те ще вкарат тук хора, къде не искат богатство, искат нормален живот. На тех им трябват хора, къде искат нормален живот. И бягат от война. Бягат от съпротива. Бягат от това да се борят. Ако стане война, тук ние няма бягаме. Ние няма къде бягаме. Ние нямаме средства да избягаме. Ние нямаме възможността да се спасяваме. Затова ще ни избият. Имат си бази тук. Ще го направят по-късно. По някое време. Ще си я затворят държавата и ще си унищожат. Така. Не става обаче толкова бързо, виждате, става трудно. Не сме център на света. Много народи искат да ги унищожат като нашия. Обаче като гледам, нашия се самоунищожава. Ние не се бориме. Все едно сме се предали, бате. Все едно сме се отказали. Значи сега ще ви снимам. Аз съм в гората. В гората се намирам. В гората съм над град София. Точно срещу Витоша. Другата планина. Как искате, така му викайте, ама Витоша. Във Витоша няма да видите това. Гледай сега, тук какво става. Гледай. Това е началото. Тук се почва. Бутилки. ОСБ-та. Значи тук в момента не мога да ви обърна камерата и ще трябва така да върта.
Там се вижда в боровете как има найлони, лайна. Лайна, защото цялата ни държавица е такава. Пълна с лайна и лайнари. Такива, където ми обясняват на мене, че аз съм бил неработил, че аз съм бил безработен. Да бе, аз съм безработен, ама на мене не ми трябват пари. На мене ми трябва свобода. На мене Левски ми е дал тази свобода. Руския народ, кой е повторил това нещо да ми я даде тази свобода. И сега някакви хора, докато си хода в свободата си и ми сервирате това бетони, гледай какво става. Бе, мазало. Мазало е. Това е малко, аз не мога да го хвана с камерата цялото. Там има... там има планина. Там. От боклуци, гледай какво става. Виждаш ли, бе? Това место го снимам вече втори път. Тука няма да дойде никой нищо да промени. По простата причина, че тука до София е половин час с градски транспорт. От квартал Кремиковци се намирам в град София. Ще се обърна към партия Величие, понеже още не съм изгубил и в тях всякаква... Нека дойде тук и Велинчо Михайлов. Не само да направи един парк, не само да помага по селата, да дойде да помогне в градовете. Град София се намирам. Квартал Кремиковци. Това е в гората, бе, човек. Ето е гората зад мене, планината, виж. Това са боровете. Мазало е. Мазало е, не искам да го гледам, аз се махам от тук. Дойдох да ви направя това клипче, защото ще почна да правя стойностни видеа. Ще почна да ви правя борци за свобода, а не роби на различни ваши системи в главите ви, които са ви едни тапизми да карате аудита, RS8, да карате X6, M5, 60-ки, не знам си какви. Аз днеска съм доволен да съм нахранен. И ми е достатъчно. Нямам нужда от обяснения, от коли. Това е мазало. Значи... гора. Природа. И направо точно в сърцето на... Не знам, бе. Чека едно. Бокуци. Събирайте си бокуците, защото аз това не го оставя така. Ще идвам тук и ще го снимам постоянно това место, докато не го изчистят багери. Това не мога да продължава така тук.